Здравейте на всички! Ние се намираме на Старозагорските минерални бани и сме се събрали в хотел Тишина. И днес ще направим няколко ритуала. Серията от тези ритуали ще бъде повече насочена към енергийното, емоционално и духовно изчистване и възстановяване на връзката дух, душа и тяло и освобождаването от всевъзможни зависимости, мъки, страдания, фикс идеи и засядане в пространството. Първият ритуал, с който ще започнем, е изчистване от черни магии, като ще чистим абсолютно всички видове черни магии, които съществуват и негативните енергии, като този ритуал ще ви даде доста странични ефекти, тъй като всяка една магия се разваля, когато се разваля с дискомфорт. Защо се случва това? Защото първо по вселенските закони на човек, за да му се случи нещо негативно, означава, че е нарушил равновесието на Вселената. Тоест има някаква вина. Магията, злите духове и неприятните ситуации в живота, както печати, проклятия и всевъзможни други негативни въздействия, идват като наказание в нашия живот. Те са от раздела, те влизат в тъмната страна на енергията, това е инквизицията в дяволическото дърво, както и вратата на злото. Като божественото дърво, заедно с инквизицията, те са Висшия съд, Кармичния съвет и прочие. Едните издават присъдите, другите ги изпълняват. И когато човек живее по законите на Вселената, последва душата си, живее в хармония и всичко му е както трябва, няма какво лошо нещо да му се случи, защото никой няма право да безпокои невинните. След като нещо проистича във вашия живот не както трябва, означава, че имате някаква вина. Тази вина може да бъде от минали въплъщения, може да бъде родова, може и сега в този живот нещо да сте сгафили някъде и да сте си заслужили да получите някакво наказание. Примерно, ако човек има злоупотреба с финанси. Злоупотребата с финанси може да се случи, ако примерно човек е обсебен от материалното и е готов на всичко, за да го получи и няма за него нито брат, нито сестра, нито майка, нито баща, нито приятели и няма скруполи, за да добива парите. Тоест способен е да лъжи, да мами, да ограбва. Наказанията преди се случваха от единия живот към другия или бавно и дълго, а сега в момента вече започват да се случват веднага, защото нямаме време, матрицата на доброто и злото се разпада и затова в момента ни представят всички сметки на куп от миналите животи, родовите и прочее. Наказание за богатство, като забрана за богатство, може да се получи, когато човека се е родил, имал е финансови потоци, дали сам ги е спечелил или ги е наследил, но не ги е използвал за благото. Тоест парите, това са подвижна енергия, те идват в нашия живот, за да ги развиваме, те не обичат да бъдат стискани, задържани или да бъдат харчени за глупости. Всичките тези излишества, примерно можем да видим някаква сватба там с шампанско, в смисъл фонтани от чоколади, златни коли, валят пари и прочее. Обикновено това е наказуемо и когато има разхищение, това се води разхищение на пари, тогава после, примерно едното поколение може да е богато като прави така, обаче следващите поколения задължително ще обеднеят и няма да имат право на тези пари. Също когато парите се използват за гулейджийство, за ядене, пиене, наркотици, разврат и подобни неща,
и човека нищо свясно не е свършил през живота си, живеел е през определени органи и друго не го е интересувало, после има забрана за богатство и на това отгоре в следващото въплъщение или по рода следващите поколения имат задачата да преодоляват всички тия пороци, които човекът е развил. Иначе, когато говорим за рода, много хора се възмущават и казват, защо аз трябва да плащам за някакъв мой дядо или баба, които са грешили, пък на мен ми дават сметката. Обикновено какво се случва? Вижте, сили са много справедливи и когато един човек се роди в един род и омаже работата стабилно, после хранителите на рода го хващат за ушичките, когато умре и му казват, това тук го сътвори ти, сега се раждаш като внук или като правнук и си плащаш. И обикновено тия наказания, където сме ги наследили, в 99% са наше дело. Сме си ги сътворили. Да, сътворили сме си ги ние и затова сме толкова възмутени. Всички виновни са много възмутени, като трябва да плащат. Така че когато се случи така, че дойде някой и почне, защо се аз, защо на мен, кога ще ми свършат мъките, то човек така не му чиста работата, когато много се мрънка. И когато няма търпение, примерно да се отърве, такива хора обикновено после се обръщат и срещу човека, който ги изцелява, защото нито една магия, нито едно проклятие, нито негативно въздействие може да бъде примахнато без да се разреши отгоре. Даже да се опитат, има различни техники, които по принцип се водят към тъмните практики. Нали, те не развалят съответното въздействие, се мъчат да го прихвърлят. И примерно прихвърлят го някъде, но това е временно решение на въпроса и съответно този негатив после се завръща обратно. Така че такива мигновени изцеления, вълшебни резултати, който ви ги предлага, това е временно решение на нещата, защото всичко се решава от висши сили. Ние практиците, които работим за тях, сме просто техни посредници, представители на Земята. Както аз обичам да казвам, аз съм независим специалист, защото от мен нищо не зависи. Аз си върша работата, като дойде един човек при мен, аз си извършвам ритуалите и вече каквото Сабя покаже отгоре, нали, каквото те решават примерно, дали то човек си е научил урока или не си го е научил. Защото ако лесно се опрощаваха нещата, никой нямаше да се страхува от наказания. Мен като са ме наказвали стабилно, сега не с 4, с 500 очи и 1000 уши, нали, гледам слухта да ни сгафа, за да ни ям хурката. Защото колкото душата е по-израснала, колкото е по-осъзната, наказанията са по-сурови. И за това се стрима всичко да ми е както трябва. И това е защото, нали, съм видяла какво да те накажат и не искам повече нито мъки, нито страдания и прочее. Магиите се развалят хаотично. Може да сте забелязали, тъй като аз програмирам всички да сънуват какво им се чисти. И може да забележите, че не върви наред негатива като изчистване, върви хаотично. При мен, примерно, аз съм забелязала, примерно, чистя се и сънувам, примерно, един сън, нали, това са истински случаи, как съм мънинка, на годинка и 3-4 месеца, ходя в някакъв двор, на село, видях, нали, къщата, където съм била и там патинцата, кученцата, обикалям и една бабушкерка ми дава там да си хапна нещо вкусничко и това вкусничкото, нали, магийка. И след това, на следващия ден сънувам как отивам, нали, как съм примерно на 32 години. После сънувам, че съм на 16, нали, така хаотично. Тоест магиите се развалят, когато съм заслужила да ми се развалят. И така, от този ритуал може да имате гадене, повръщане, защото когато има гадене, повръщане, разстройство, чистим захранки. Когато са ни дали да си хапнем или да си пинем нещо, за да ни подредат. Също така много от магиите се извършват чрез различни сили. Примерно, ако е извършвано нещо през гробища, може да ви е много студено. Ако е извършвано с огън, може да ви е много горещо, може да вдигате кръвно, може да имате световъртеж. Световъртеж човек получава, когато има изкривена съдба и когато му се намества реалността, нали, има световъртеж, докато се намести
всичко, нали, докато се наместят потоците. Може да има биснеене, когато са използвани бисове и демони, нали, човек да изпада в ярост, а там, където са правени примерно за скандали, за раздели, за раздори, за насилие вкъщи, има ескалация, нали, на биснеенето. Аз имах един период, тъй като вкъщи аз съм лошата обикновено. Взела съм им страха. Когато чистих такива въздействия, които са ми били правени с бисове, беше голямо биснеене. Имала съм моменти, в които са ми изтръпвали ръцете и краката от злоба, чак главата, нали, ти изтива мозъка, като излиза такова нещо и на човек може да му превъмалява, да го избива студена пот. Това са такива нормални неща по време на изчистване. Защо страдаме по време на чистене с депресии, с дискомфорт, може някой да го удари на болест, на болки в костите. Болки в костите има, когато се чисти родов негатив. Може при жените да се получи дисбаланс в цикъла, на някой може да му прискочи, на друг може да му дойде 2-3 пъти. Това е когато чистим личен живот. Всички тези дискомфорти, мъки и страдания идват, защото тези сили, които са дошли да се хранят с нашето страдание, искат първо да ни доизмъчат мъничко, да си вземат дажбата, която им се полага, т.е. да им се плати цената. Отделно това се нарича малкия дявол, защото една сила, когато има договор нали, има договор да ви тормози, тя трябва да си изпълни договора. Примерно, ако ви е правено за смърт чрез някаква страшна катастрофа, може да претърпите някаква малка авария, вие да останете невредими. Така че когато започне човек да се чисти, някои много се страхуват, като почнат да им се случват някакви такива неща, паднал, ударил са. Нали, примерно, ако ви се случи някакъв пожар в къщи, това е защото ви е правено магия за пожарища и малкият дявол. Всичко, което ви се случва е малкият дявол. Това, ако не се чистите, пак ще ви се случи, само че в пълен размер. Така че по-добре да минава, по най-тънката лайсна да се отърваваме и да вървим напред, така че не се страхувайте. Най-бързо се изцеляваме, когато приемаме и пускаме и имаме доверие на висшите сили, а не роптаем и говорим глупости за тях, против тях и против практика. Така че за изчистването се иска търпение, то не става за един ден. Иска се упорита работа, тъй като няма как голямо количество негатив да се източи от един човек, защото той може да не може да го понесе това нещо. Затова всичко се случва с безопасна за вас скорост и за това се иска търпение. И сега започваме. Възстановявам връзките с Твореца на мен и всички, които ме слушат. Моите близки, техните близки, моят род и техния род. И активираме заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята, родов, личен и кърмичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. Призоваваме Висшия съд и Инквизицията, Божественото и Дяволическото дърво и плащаме за това изцеление с враговете на езотерична школа Валкирия, с враговете на канала Веда Моран Одина, с враговете на моята магична практика, с моите лични врагове, с враговете на сина ми, на мъжа ми, на майка ми, на семейството и на рода ми, както и с враговете на всички, които ме слушат, с враговете на техните близки, на техните семейства и техния род, както и с враговете и предателите на българския народ. Платено, истина заклето. Анулират се всички договори с зли сили, които са били сключвани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашите родове. Изцяло се освобождава матрицата от слугите на злото. Отменят всички обети, които са били давани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашите родове. Изцяло се примахват последствията от тези обети, както и последствията от тяхното неспазване. Анулира се ложния контракт маг, активира се истинския контракт маг и ние излизаме от състоянието жертва, поемаме отговорност за живота си, като изцяло ни се възстановява пряката връзка с Бога. Анулира се ложния контракт жрица, активира се истинския контракт жрица и се възстановява мъжката и женската щастлива съдба, мъжкото и женското божествено начало, семейното щастие, благополучието и просперитета. Анулират се всички ложни контракти с дявол, сатана и нисшия астрал и се затварят всички негативни портали.
Примахва се структурата зелен змей, както и всички си възможни други структури, които отговарят за вредните навици. Примахва се майчино проклятие, бащино проклятие, родово проклятие, печат на бедност, печат длъжник, печат предателство, метка на ангела на смъртта, печат откупник, печат наказана душа, печат адово колело, печат изгоя, печат на самота, виковуха, черна метка и печат на разруха, черна вдовица, черен вуал, черен покров, мъртвешки саван. И се примахва ключова родова порча, ключова семейна порча, ключова лична порча, ключово родово проклятие, ключово семейно проклятие, ключово лично проклятие. И се възстановяват връзките на целия род и всички членове на рода с Твореца, с висшите сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта и се активира заземлението и слива на всички негативи в земята. Сброс на всички негативи в земята, родов личен и кармичен от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. И се изцелява целият род на всички нива, във всички колина, във всички жития, бития, времена и измерения от всевъзможни проклятия за унищожение на рода, проклятия за бедност и нищета, проклятия за самота и всевъзможни други проклятия. И се примахва всичкия всевъзможни негатив. Магичен, енерген, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен, негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови и практици. И се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, зло, слова, дела, мисли. Всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах с всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот, на нас и на целите ни родове. Изцяло ни се отвориха пътищата за здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, сброс на всички негатив, контейнер номер 1, родов личен и кармичен от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. Примахваме откат на целителя и отворот от целителя. Откат на целителя, това е когато някой реши да накаже друг човек и слага наказание на този, който ще се опита да махне наказанието или да почисти човека. А отворот от целителя, когато направят човек сам да не иска да се чисти. Вие сте го усетили сигурно самички това, когато нещо ви кара да спрете да се чистите, внушава ви страх, говори ви глупости в главата да бягате от хора, които могат да ви помогнат. И обикновено този отворот от целителя не може да се примахне от хора, които не заслужават да бъдат почистени. Иначе тези, които трябва да бъдат почистени, те се почистват. Висшите сили ги принуждават да се почистят и ги отварят. И така. Примахваме на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена и измерения, всевъзможни негативни влияния, като затваряме всички портали. Порталите към нисшия астрал, порталите към света на мъртвите и закриваме всички магични войни. Портали на магични войни, магични нападения, битки и сражения. Примахваме злоба, завист, клюки, желания, пожелания, клетви. Примахваме всички мороки и уморочки, всевъзможни крадници. Примахваме всички блокажи, енергийни, емоционални, физични. Кажете своето име и имената на своите близки, любими хора. Почистваме колелото на живота и всичките му сфери, партньорство и любов, от блокажи, негативни влияния, въздействия и негативни програми. Почистваме сферата семейство, от блокажи, негативни влияния, въздействия и негативни програми. Почистваме сферата деца, от блокажи, негативни влияния, въздействия и негативни програми. Примахваме всички негатив от сферата родители. Изчистваме сферата родители от блокажи, негативни влияния, въздействия и негативни програми. Почистваме сферата финанси и пари. Примахваме всевъзможни блокажи, негативни влияния, въздействия и негативни програми.
Сферата работа и кариера. И изчистваме и освобождаваме от блокажи, негативни влияния, въздействия и негативни програми. Сферата личностно развитие. Я почистваме от блокажи, негативни влияния, въздействия и негативни програми. Сферата хобита. Я почистваме от блокажи, негативни влияния, въздействия и негативни програми. Сферата любов и партньорство. Я почистваме от блокажи, негативни влияния, въздействия и негативни програми. Хобита, отдих и забавление, творчество. Почистваме от блокажи, негативни влияния, въздействия и негативни програми. Сферата здраве. Почистваме от блокажи, негативни влияния, въздействия и негативни програми. Сферата приятели и обкръжение. Я почистваме от блокажи, негативни влияния, въздействия и негативни програми. Обществено положение почистваме от блокажи, негативни влияния, въздействия и негативни програми. Като изчистваме всички тези сфери на кармично ниво, от всички минали наши животи в този живот, на семейно ниво и родово ниво. Примахваме от нас и нашия род всевъзможни магии, които влизат в раздел църковно кълдъство и пагост. Съборно кълдъство. Това са магични ритуали в храма, палене на свещи, молитви, крадене на време, прихвърляне на болести. Там най-вече магьосници ходят по празници. Когато ви се случи в църквата някой да ви блъсне отзад в гърба, обикновено си кажете от устата ти в пазвата ти, защото това е момента, в който ви прихвърлят нещо. Също така, когато присъствате на някакви празници, дръжте си свещта в ръцете, защото някой може да отиде и да ви смени свещта. Или да открадне вашата и да си я занесе вкъщи, като така се краде живот, съдба и успех, или да я смени, като си прихвърли неговата негативна съдба, болестите и трудностите на вас, да вземе вашата свещ и да ви вземе всичко най-хубаво. Също така, ако някой ви настъпи, го настъпвате и вие, защото това настъпване пак е прихвърляне на болести. И е хубаво, когато сте в църква в голям празник, да седите с гръб към стената, да сте по-далечко, да не се врете в калабълъка, да сте към стената и гърба да ви е защитен, или да сте с хора, на които имате доверие и вие да гледате да сте по-отпред, обаче опита доказва, че не е хубаво да имаш доверие прекомерно на всички, доверие трябва да имаш само на себе си. Така. В църквата също се правят такива неща, които са поръчване на служби за упокой, палене на свещи за упокой, може да се обърне свещта на обратност, да се преобърне живота на човека. Това пак е такова дебнене, когато някой ви дебне, вие си запалвате свеща и след като вие се махнете, отива изгася ви и ви я пали наобратно. Това е преобръщане на живота и се преобръща колелото на живота, т.е. започва всичко наобратно, лошия късмет, когато се случва. Също така в молитвениците има специални псалми, които се четат отзад напред. Те са специални комбинации и по този начин човека му се обръща живота наобратно и му започват неприятностите, както и поръчване на опяване от попа на жив човек като мъртъв, което се прави на погребение. Това нещо го изчистваме и освобождаваме нас, нашите близки и нашите родове, които може да са имали подобни въздействия, които не са развалени, са ни останали като наследство. Изчистваме ги и ни освобождаваме изцяло. Активираме бумеранг за враговете, активираме стихията на огъня и създаваме мощно огнено пречистване от крадници, стяги, черна завист, като възстановяваме здравето и поставяме защита. Активираме бумеранг наказание за враговете и примахваме паяжинна порча, паяжините, паякова порча, примахваме всички паяци, правим възврат на здравето, поставяме защита.
Паяковата и пажената порча се прави, за да може на човек да му спре енергията, да му спре живота, да изпадне в пълен застой, да му се блокират всички потоци, също му се разваля здравето и може да умре от нея. Активираме бумеранг и изчистваме всички некропривязки, гробищни, към гробищния свят, към сущи, бисове, мъртвци, неупокоени мъртвци, магически неупокоени мъртвци, захранки, въздействия правени през мъртва вода, през мъртвешка вода, гробищна земя, гробищна храна, гробищни вещи. Гробищни вещи могат да ви подхвърлят някакви неща от гробища или ваши вещи, в които са ги заровили на гробищата или по време на погребение в пресен гроб или в гроб, в който е до 40-тия ден, или на безименна могила също може да се работи, както и ако искат примерно да ви завържат за мъртвец, и да му дадат защита, да му дадат задача какво да прави с вас, примерно за алкохолизъм, се търси умрял алкохолик и се ходи на този гроб, и тъй като душата тя си остава алкохолик, като не си е преодолява, тя остава неупокоена и си остава с жаждата за този алкохол, се завързва този човек към другия човек и другия човек почва да пие, и той не пие, той е мъртвец през него. Същото се прави примерно когато трябва да превърнат един човек в насилник, връзва се мъртвец, който е бил насилник, психопат или нещо такова, и можем да видим такива хора, които казват, извършили са някакво престъпление, не помнят какво са вършили, казват, че някой ги е карал, говорил или нещо такова. Също така, ако искат да накарат някой да се самоубие, го връзват за гроб на самоубиец и прочее. Нали, всичко това го разваляме, обнуляваме всички вещи от мъртвец, които може да са ни дадени, или вещи наши заровени при мъртвец, въздействие чрез мъртвец, въздействие чрез гробищни бисове, същности, гробищни боболечки. Има такава паякова порча, която е гробищна, и тя се прави на такова паяково гнездо, което се търси на гробища. Също така порчата паузун е такава, където се изпълва биополето на човека с всевъзможни гадинки, които го ядат отвътре, и когато чистим порчата паузун, виждаме как нашата къща се изпълва с черви, с мравки, с бълхи, с дървеници и какво ли не. Нали, това го чистим. То е за бедност, мизерия и смърт чрез различни болести и всевъзможни мъки. Мъртвешката вода е тази мъртвешка вода, нали, тази вода, с която измиват мъртвец след като е починал, и му обират потта. Тя е много силна и води до смърт. А тази мъртвата вода е тази вода, където слагат специални съдове, за да събират дъжд. Когато вали дъжда на гробищата, и тази вода се събира, тя е пристояла на гробищата. Има и такива, които си слагат определени шишета с вода, и нали, тя е обикновена вода, но като поседи на гробищата, става гробищна вода, защото водата е енергоинформационна структура има и попива програмите. Тя е носител. Изчистваме всичко това, както и всевъзможни свещи, които може да са палени на погоста, нали, гробищата, това е погостната магия, и се прави винаги на такива гробища погоста, където има църква в самите гробища. Това са най-силните места, където се комбинира и църковното, и гробищното кълдасво. Това се нарича погостничество, и то е така, работи се изключително много за смърт, за болести, наказания и прочее. Активираме бумеранка и чистим порчата паузун и всевъзможни астрални, ментални и физични паразити и ларви. Възстановяваме здравето, поставяме защити. Активираме бумеранга и наказанието за враговете, примахваме плъхова порча, примахваме крадниците, уроки, изглас, злоба, черна завист, енергийни и магични нападения, както и енергийни вампири. Поставяме защита, връщаме обратно откраднатата енергия, откраднатите блага в хилядократен размер. Активираме бумеранг за враговете и примахваме змийска порча, връщаме здравето.
поставяме защита. Активираме бумеранг и примахваме порчата затворени пътища, вързан късмет, крадници, страхове. Отваряме всички пътища, развързваме всички възли, които са завързвани с каквато и да била материя, по какъвто и да било начин, и отключваме всички катинари, които са били заключвани. Поставяме защита. Активираме бумеранг за враговете и примахваме порчата, която води до внезапна, неизвестна, недиагностицираща се от докторите болест. Това е когато човек се чувства зле, ходи на доктор и не могат да му кажат какво е. А той вехне, съхне и си заминава. Страда, докторите му казват примерно, че се преструва, че се измисля и прочее. Възвръщаме здравето, възстановяваме енергоструктурите, връщаме всичката открадната и разрушена енергия, наказваме враговете, поставяме защита. Активираме бумеранг и изчистваме жабишка порча. Жабишката порча се прави чрез жаба или жабишка кожа и тя се проявява в няколко варианта. Едната е такава гръдна жаба, когато се появява, когато човек го души тук на гърлото и на гърдите го души и се задушава и получава пристъпи. И когато легне да спи, се едно нещо го стиска, не може да спи, страда от безсъние, мъчи се, задушава се и от тази жабешка порча се активира астма, може да се получи също така епилепсия, припадъци, нервни сривове. И човек се чувства отвратително и също се прави за разруха на здравето и на красотата, когато ви излизат пъпки, когато излизат бърдавици, питна и прочее. И човек също от жабешката порча дебелее или слабее. Връщаме здравето, красотата и наказваме тези, които са правили тази порча, като връщаме всичко, което ни е отнето в хилядократен размер. Примахваме всевъзможни ларви, същности, подселения, негативни енергии, енергийни вампири, връщаме енергията, вдигаме вибрациите и активираме чистка на ментала, на астрала и на физиката. Поставяме защита. Чистим черно зло око, черни уроки, черен сглаз, пакостни порчи и пакости. Мороки, подчинение, зомбиране, робство, кражба на съдба, кражба на душа, блага, подмяна на съдба, подмяна на душа, подмяна на блага. Връщаме всичко в хилядократен размер и активираме бумеранга и наказанието. На враговете поставяме защита. Примахваме всевъзможна вулгарна магия, захранки, привороти, отвороти, остуда, черно венчание. Активираме бумеранг, поставяме защита. Вулгарната магия включва абсолютно всички видове любовни магии, които са правени, като черното венчание е много тежко въздействие, тъй като се извършва венчание между двама човека, обикновено без съгласието на единия, и се извършва на енергийно ниво пред определени сили и тези хора повече не могат да се разделят. Хубави, лоши, обаче наказанието за това нещо е после, че не могат да се понасят и приказката с теб лошо, без теб по-лошо е когато има такова нещо. И това нещо ни преследва и по рода, и в следващите животи. Тези хора, които страдат много често от такива психопатски обсебваници, влюбваници в някакъв, който не ги иска или ги прави диви и щастливи, в минали животи са правили такива черни венчания на тия души и сега минават наказание, в което им се показва, че така не се прави, за да видят другата душа, която е била принудена да бъде вързана за тях, какво е изпитвала. Така че не правете глупости, никакви любовни магии. Ако някой си тръгне от вашия живот, това е защото вижте сили искат да ви изпратят някой по-добър, защото този човек не е точно вашия човек. Просто е дошъл за кратко да научите някакви уроци и всеки после по пътя си. Затова най-добре е да искаме най-доброто и да си чакаме сродната душа, която е най-добрият вариант за нас. Този, който ни е отреден, или тази, които са ни отредени от висшите сили.
Така, поставяме защити от всевъзможни такива магични въздействия, тъй като вулгарната магия се ползва от мъже и от жени. По принцип, любовната магия в миналото, тя е била използвана за наказание, тъй като жените са били много неправдани, било много срадно, нали, някой да ти направи деца и да те зарежи. И тази любовна магия е правена, за да се задържи мъжа в семейството, но тя по никакъв начин не предизвиква любов, а просто зависимост и задължение. Но по принцип мъжете в миналото повече са използвали тази магия. В днешно време забелязвам, че и сега не си поплюват, защото има такива господа, които ги мързи да бъдат мъже, да се напрягат да ухажват, да правят жестови, предпочитат да направят една любовна магийка на партньорката и тя да търчи след тях. Това е правено едно време, защото по старите времена само достойните мъже са имали право да имат жена и секс. Тези, които примерно са били мързеливи, не са били особено способни, тъй като едно време, за да се ожениш, годежа е траял 5 години. Това е ставало, когато момичето става на 14, а момчето на 16. И тогава са ги изгодявали за 5 години. През тия 5 години двамата е трябвало да работят съвместно. Т.е. мъжът е трябвало да построи къща, жената да обзаведе. Мъжът е трябвало да осигури стопанството, там крави, коне, овце, земи и прочее. И се е считало, че един мъж, който не може да гледа една жена, няма право на жена. И нали, тези любовните магийки са ги правили неспособните мъже да имат жена, да работят, да постигат целите, които имат в живота и нали, така са получавали секс, като са се целили най-вече в омъжените жени, защото при тях не си личи дали са правили секс или не. Скоро. Така, продължаваме да чистим. Унищожаваме всички копия, които са правени като наши образи, волтове, фантоми, кукли, снимки и издърпваме всичката наша енергия, която се намира в ръцете на враговете под формата на вещи, ДНК материали, течности и се връщаме обратно при нас, като умъртвяваме всички неща, които се намират в ръцете на врага. Поставяме защита. Примахваме циганска и копанарска магия. Активираме наказание, поставяме защита. Примахваме турска магия. Активираме бумеранг, наказание, поставяме защита. Примахваме арабска магия. Активираме бумеранг, наказание, поставяме защита. Ако оригате, пръцкате и се прозявате, така излизат магиите, нали, можем по това да разбираме какво имаме и какво се заминава. Примахваме иранска магия, активираме бумеранг, наказание и поставяме защита. Примахваме арменска магия, активираме бумеранг, наказание, поставяме защита. Примахваме азербайджанска магия, активираме бумеранг, наказание, поставяме защита. Примахваме персийска магия, активираме бумеранг, наказание, поставяме защита. Примахваме еврейска магия, активираме бумеранг, наказание, поставяме защита. Примахваме грузинска магия, активираме бумеранг, наказание, поставяме защита. Примахваме татарска магия, активираме бумеранг, наказание, поставяме защита. Примахваме вудо, активираме бумеранг, наказание на врага и поставяме защита. Примахваме черна сантирия, активираме бумеранг, наказание и поставяме защита. Примахваме всевъзможно чернокнижие, активираме бумеранг, наказание и поставяме защита. Примахваме мулфарска магия, активираме бумеранг, наказание, поставяме защита. Примахваме огледална магия, активираме бумеранг, наказание, поставяме защита. Примахваме магия на кръстопътища, активираме бумеранг, наказание, поставяме защита. Примахваме всевъзможни въздействия чрез призив на бесове, призив на демовни и през вратата на злото, като затваряме вратата на злото и изпращаме бесовете, демоните и всички същности
да папкат тези, които са ни ги изпратили, тези, които са били за наши наказания, отиват при нашите врагове да ги понакажат и да ги поизпапкат и тях. Да си имат работа и манджа. Аз обикновено се шегувам и на тия същност им викам мам и посочвам на къде. Нали, за по-кратко. Затваряме черната воронка, която създава в нашия живот нещастие и източва нашата енергия. Примахваме въздействия, които са като отваряне на кутията на Пандора, но кутията на Пандора по принцип се отваряме ние сами. Затваряме кутията на Пандора. Примахваме дяволска порча, активираме бумеранг, наказание, поставяме защита. Примахваме всевъзможни закълцовки и когато човек цикли на едно място и му се повтаря едно и също нещо. Активираме наказание бумеранг и поставяме защита, като закълцовките могат да се получат и от ненаучени уроци. Активираме духовното просветление и събуждане за нас, за да си научим уроците и да си видим грешките. Отваряне на очи активираме. Примахваме порчата омагьосан кръг. Активираме бумеранг, наказание, защита. Примахваме тупик. Тупик, това е задънена улица. Когато човек стига до някъде, не може да продължи повече. Примахваме всевъзможни порчи през различни егрегори. Примахваме порчата Христов венец и Христови мъки. Активираме наказание, бумеранг и поставяме защита. Примахваме порча астрално подсиление, ментално подсиление и физично подсиление. Активираме бумеранг, наказание и поставяме защита. Примахваме порча за смърт, на болести, на старост, на уродство, на разруха, на самота, на бедност, на разлука, на скандали, на бедност и банкрут. Активираме развалянето на всички стари 666 порчи и всички нови измислени, които ще бъдат измислени 666 нови порчи. Каналите ще работят до пълното изпълнение на поставените при тях задачи с благословията на всички богове, на Божественото и Дяволическото дърво, на Кармичния съвет, на Висшия съвет и канала Валкирия. Истина заклето, благодаря. Гледайте този ритуал колкото се може повече, особено имайте на предвид, че една порча се разваля, една магия се разваля 40 дена и който си има магични атаки, си знае, че е доста магиосен, е хубаво примерно да си го пусне този ритуал, да си го гледа повече пъти. Аз препоръчвам да е 40 дена, като сте гледали един път ритуал осъзнато, можете да го добавите в плейлистите, в които да спите на него, както и който има възможност, стари телефони или уреди, може да си пуска плейлистите на бързи обороти без звук, дори когато го няма вкъщи, като казва на плейлистата, че тази плейлиста работи за мен и моите близки, изреждате имената. И така, понеже ритуалите са много, а ние сме хора заети, можем да си чистим дистанционно. Аз, например, вкъщи имам 3 стари телефона. Те не са много стари, но при мен телефоните дълго не живеят, защото работят денонощно и вече тия, които са на пенсия, работят на различни плейлисти. Имам 3 телефона, които си седат вкъщи. Аз си обикалям, работя си, те си въртат едновременно, примерно 3 плейлисти, като легна да спа, включвам още 2. Има навсякъде, във всяка стая по един. И така чисти себе си и своите близки по най-бързия начин. Вие може да правите същото. Пожелавам на всички много успехи. Ще имате също кошмарчета, за да видите какво чистите, кой ви го е направил също. Когато сънуваме нещо негативно, това е защото то се заминава, и когато сънуваме враговете, защото те си го получават. Нали, това е момента на обратката. Също така може да ви се активират врагове. Имате защита, не се страхувайте от тях. Просто се активират, за да ги видите. Затова смело напред и продължаваме да се изцеляваме. А на вас, от нас, тук от Стара Загора, чао, чао и до нови срещи!